Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. От 23.30 тази вечер влизат в сила новите по-строги мерки, които правителството въвежда, за да се овладее кризата с коронавируса. За сега те влизат в сила за срок от 3 седмици до 21 декември. Такова е обещанието на управляващите. От тази вечер се забраняват, всъщност започваме с преустановяването на учебните занятия във всички образователни училища, университети, извънкласните дейности и занимания, както и посещения в детски ясли. Всички колективни организирани мероприятия. Удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се още посещенията в заведения за хранене и развлечения. Допускат се само доставки на храна по домовете. Затварят моловете. Там остава да работят само аптеки, оптики, банки, застрахователи, зоомагазини, доставчици на обществени услуги. Спират се екскурзиите с организиран транспорт в страната и чужбина. Забраняват се посещенията в фитнес центрове и всички спортни колективни мероприятия за деца под 18 години, с изключение на заварените международни спортни състезания. Всички други спортни мероприятия се провеждат без публика. Преустановяват се всички групови, културни и развлекателни мероприятия, изключение театри, ще работят при капацитет от 30%. Не се допуска организирането на частни събирания и тържества с повече от 15 души. В търговските центрове остават отворени магазините за хранителни стоки, аптеки, други и банки и застрахователи, а извън моловете продължават да работят кварталните магазини, парковете остават отворени, както и църкви, джамии и синагоги. Променят се зелените коридори за пазаруване на възрастни хора. Според новата заповед, те ще са сутрин между 8.30 и 10.30. 3568 са новите случаи на коронавирус в страната. Положителните проби са 39% от направените 9093 PCR теста. 6655 пациенти с коронавируса настанени в болница, в интензивно отделение вече са 430 души. Отново голям е броят на излекуваните през последното денонощие, 2255. Още 162 са починали. Това показват данните на един информационен портал към полунощ. Протест на кондуктори тази сутрин във Варна. 276 кондуктори и 30 контрольори ще получат едномесечни предизвестия на 1 декември, тъй като от 1 януари, 7 години след началото на проекта за интегриран градски транспорт, във Варна трябва да заработи електронната билетна система. Част от хората може да бъдат преназначени в транспорт и автоматизирани системи за регулиране на уличното движение, но все още не се знае колко ще бъдат откритите там работни места. И тази сутрин мръсен въздух в София. Според измервателната станция, община Павлово, фините прахови частици са били три пъти над нормата от 50 микрограма на кубичен метър. Според Европейската система за отчитане тази сутрин, освен в София, въздухът е много опасен за здравето още в Перник и Бургас. Гражданската платформа Air София отчита надвишаване на нормите повече от два пъти в по-голямата част от столицата. Днес също буферните паркинги са безплатни и от общината препоръчват да оставим колите си вкъщи и да ползваме градски транспорт. Десетки фенове изпълниха улиците на Буенос Айрес по време на траурната процесия за Диего Марадона. Стигна се до сблъсъци с полицията. Заради безредиците, роднините са поискали церемонията за сбогуване с футболната легенда да приключи по-рано. Марадона беше погребан в покрайнините на аржентинската столица. На церемонията са присъствали само членове на семейството и най-близки приятели. Диего Марадона почина в сряда от сърдечна недостатъчност. В Аржентина е обявен 3-дневен траур. Така изглеждаха първите за деня новини по света и у нас. Още може да откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. И разбира се, както винаги, споделяме важното в страницата на По света и у нас във Facebook.